Здравейте, аз съм Илко Биров, а това е Първи стъпки в китарата, урок 8. Днес ще научим основите на свиренето с пръсти. Като начало, искам да си представите, че 6 струни на китарата са разделени на две части. Това са ниските, това са the bass, и високите струни, това са treble. Ниските са 4, 5 и 6, високите са 1, 2 и 3. При свиренето с пръсти, обикновено палецът отговаря за ниските струни. Палецът отговаря за басовите струни. А пък първи, втори и трети пръст, съответно показалец, среден и безименен, отговарят за високите струни. Трета, втора и първа. Те могат да дърпат струните едновременно, като block chords или пък като арпежи. Днес ще разгледаме основи на арпежирането. Ще започнем с първите 4 тона от небезизвестната балада на Metallica Nothing Else Matters. И това са тоновете Mi, Sol, Si и Mi. Така започва интрото. Ние ще разгледаме само до тук. Започваме с това да си поставим палеца на 6-та струна, първи пръст на 3-та, втори на 2-та и трети пръст на 1-та струна. Ще ги изпълним в точно този ред. Сега с метроном на 60 BPM упражнението е следното. Когато успеете да го свирите 4 пъти без грешка и чувате всеки тон много ясно, тогава може да вдигнете темпото с 10 BPM. Сега ще ви покажа продължение на това упражнение, а именно в контекста на акорд с лявата ръка. Ла минор. Трите пръста не мърдат, те стоят на 3-та, 2-та и 1-та струна. Палецът обаче слиза на 5-та, защото при ла минор обикновено го изпълняваме с 5-та струна, която е тона ла, основен за акорда ла минор. И така поставяме палеца върху 5-та струна и свирваме същото нещо, както в предишното упражнение, само че от 5-та. Същото може да направим и с акорда ми мажор. И с до мажор. Палецът отива там, където е най-ниският тон на акорда. Моят съвет е да изсвирите първо упражнението с свободни струни, с началните тонове на Nothing Else Matters, и ако усвоите това и ви се стори лесно, да започнете да си правите същото упражнение с акорди. Може да започнете с ла минор, след това да го пробвате с ми мажор и въобще с който акорд знаете. На този принцип палецът отговаря за баса, а пък първи, втори и трети пръст обикновено стоят на тези струни. 3-та, 2-та и 1-та. Може да прибавите упражнението с свободните струни към дневния репертуар и по този начин да тренирате независимостта на пръстите на дясната ръка. Благодаря ви, това беше всичко от мен. До следващия път.